Пишем правилно с Гергана Тодорова. Правила за употреба на пълен член при имената от мъжки род. Пълен член ът или ят употребяваме в следните случаи. Когато членуваната дума е подлог в изречението, проверяваме с той или него. Ако думата може да се замени с той, значи е подлог в изречението и трябва да бъде членувана с пълен член ът или ят. Филмът се гледа с голям интерес. Проверяваме, той се гледа с голям интерес. Ако членуваната дума е съгласувано определение или приложение на подлога в изречението. Добрият приятел в нужда се познава. Правим проверка. Той в нужда се познава. Господин Стоянов, новоизбраният кмет, откри заседанието на Общинския съвет. Той откри заседанието на Общинския съвет. Ако членуваната дума е свързана с следните глаголи: съм, бъда, оказвам се, изглеждам, ставам в значението си на превръщам се в, казвам, наричам се, представлявам, явявам се и така нататък. Алуминият е най-лекият метал. Алуминият е той. Ти се оказа най-верният ми приятел. Ти се оказа той. Ако членуваната дума е в заглавие на книга, филм и са изпълнени следните условия. 1. Употребена е без глагол или пред нея няма предлог. Чужденецът. Странният случай с Бенджамин Бътън. Но, когато в заглавието има прякор или прозвище, дори да са изпълнени двете горе посочени условия, пишем кратък член. Красавицата и звяра. Ето това са използваните ресурси. Благодаря ви.